Основи 2.2. 6 ключови момента на Библията. 2. Библията е написана в притчи и метафори за непокорните, на които е отказано небесното царство. Матей 13.34 Исус говореше всичко на тълпите в притчи. Без притча не им казваше нищо. Амин. Библията е написана в притчи и метафори за непокорните, на които е отказано небесното царство. Бунтът е нечестие и злоба. Какво е притча? Когато се обяснява нещо, се използва най-близкият и най-подобен пример, за да се обясни предвиденото значение. Целта на притчата е схема за скриване на първоначалното значение. Йоан 16.25 Това ви говорих в метафори. Настава време, когато няма вече да ви говоря в метафори, а ще ви разкривам ясно за Отца. Амин. Досега разбирахме думите, написани в притчи, сякаш са истински, но се казва, че идва времето, когато ще ви разкажа ясно за Отца. Ще дойде определеното време, когато думите, записани в притчи и метафори, ще бъдат истински разбрани в детайли. Думите, записани в притчи, могат да бъдат истински разбрани само чрез техните еквиваленти. В Матей 17.10-13 Исус говори в притчи, а не в действителност, за да скрие небесното царство от онези, на които не е било позволено да влязат в него. Той обаче събра учениците си и им обясни подробно какво е казал в притчи. Матей 13.34 Исус говореше всичко на множествата в притчи. Без притча не им говореше нищо. Амин.